Добър ден! Па сме ние, така. Пак една болна тема, майстори и сервизи, колеги и колежки там, какви сто ще да са, няма значение, тук малко на сенка, че ни прибитва слънце. Тук имаме един Mercedes Sprinter, коя година е този барутник? 22 година. Добър бус, ама не оцелял на майстори. Така, ей го на, сега ще ви покажам отвънка. Даже и номера, че му снимам. Колегите могат го познават. Айде, така. Малко история. Бошко, ти знаеш по-добре историята от мен, нали? Обади се ни се един наш човек. И какво беше сега? Абе, накратко, буса не палеше. Записва в моторния компютър, че има проблем с стартера. Говори по-силно. Сега. И почнахме да проверяваме бушони, силови бушони, кабели, всичко здраво. Тайната, ще я казваме ли къде е? Тайната, че? Няма да я казвам. Ще я кажем тайната, ние какво не сме казали, ние на какви хора сме казали. Сега ще покажем и проблема къде, нали, не пали буса от него. Той тук е имал модификации. Ява на сенка, че ни прибитва слънце. Това е един модул. По-скоро реле. Да. Сега по модело да се каже модул, защото виж, че има и управление. Тъй като три пиена има. Така. Едно силово реле, което прекъсва захранващия кабел на стартера. Силовия. Да. Не оперативния, а силовия. И сега сме измагерили там, докато поръчаме, докато дойде оригиналното реле, защото като гледам това отварено, виж, правено е нещо, тук мазано е с някакви говна, не знам какво е правено. И такова сме поръчали, отдолу може да легна по принцип, да ви кажа ми къде се намира. Та, ако имате проблеми, нали, да не откривате топлата вода, защото аз се въргаля като свиня поди този пустиняк. Ето се намира отдолу. Сега сме го вързали с един болт. Сега ще ви покажам болта. Ето ги двата са вързани с един болт, за да може да тестваме буса, защото той освен, че има този проблем, има и друг проблем. Турбината записва underboost ли беше? И... Абе, не върви. Не върви. Така. Правилно е. Братле! Лили. Така. Идвай на работа тук. Така. Правилно е турбина. Правена. После са изпратили актуатора още един път по думи на клиента. Имаме документ. Сега ще ви покажем и документа. Така. Ей го на документа. Тук само ще закрием някои неща. Така. Ето я. Турботест. Репорт. Така. Паст. Всичко паст. Добре. Така. Тук имаме гаранционна карта. Номер, вид компресор. Така, Garrett GTD 14. Основен 6 месеца гаранция. От 23 до 20, значи са в гаранция, нали така? Би трябвало. Така. И ето тук. Другите неща. Така. Това не е важно. Това не е важно. Казах му на клиента, имаш гаранция на турбото, иди, върни я, да свършим работа, защото аз ще покажем защо да я връща. Защото аз ако я изпрата, ще трябва да я правим наново и гаранцията към тях ти отпада. Така, сега да видим и турбинката. Тук ми се струва, че не трябва да има масло, нали? Гаранция. Така. Я бръкни тогава с камерката, истинската, от Комалто. Реклама, не реклама, това е бате. Без тази камера, са уния с компресомерите да видим как ще да видя тук. Трябва да имам такова очи като на охлюв. Така, бръкай тук от дупката с камерата да видим да не е случайно да излиза от мотора. Опа! Ама то от мотора сухо бе. Дай тук навътре, че много свети това слънце. Я виж, нали? Да. Де-факто входа на турбината, газовете къде са е чист, а изхода? Само масло. Изхода е целият масло, няма какво го гледам.
И без камерата става. Я ли какво става вътре? Гледай. Мазало. Така. Добре, я иди стартирай, айде. Стартирай да видим. Табуса дойде и не палещ. Върти. Сега всичко е разкачено, нали? Ама да види така плюва. Добре. Та, по принцип нищо лошо не казвам против хората, защото те сега може би ще си му уважат гаранцията, но човека не иска да се занимава. Мирише на масълце. Сега записала е ниско налягане по принцип на горивото. Инжекторите също са правени. Има някакви тестове тук. Сега ще ви покажа единия, които аз не разбирам много от инжектори. Обаче протокол, Bosch протокол, изпитване на така параметри на проверка, версия на софтуера, план на изпитване Bosch, сервис не е наличен. Изпитващо лице, юзър на найси юзър, баце. Инжектор, ето го, номера. Common 3, 20, дъгъра, успешни контролни стъпки 10. Има кодиране, текущо кодиране и тук детайли на резултати от проверка, лик тест, въпросително и това е. Не знам, нищо не можа да разберем какво е правено. Вие ако мога да разберете. Я те толкова ми стига къла. Та така. И сега какво става? Сваляме дюзите за тест, да ги проверят. Ако са окей, тогава вече сваляме и горивната помпа. На етап сме, все едно човека нищо не е правил. Да. И сега изведнъж дадени са едни камара пари до тук и сме до никъде, нали така? Да. Ете така. Тате това от нас. За съжаление. И че му сипеме и хадо после, за да не го плюва толкова. Да, айде. Живи и здрави бъдете и се обичайте.